Средният резултат за страната на випуск 2023 на задължителната матура по български език и литература е добър 3,93. Резултатът е малко по-нисък с около 2,5 точки от този през предходната година, съобщават от МОН. При максимален брой точки 100, зрелостниците в област Пазаджик са изкарали 44,33 точки. Това нарежда областта ни на едно от последните места по резултати. Резултатите са такива каквито са. Коментарите от години наред са в една такава посока, че просто усложнената социална, социално-икономическа и демографска установка в нашата област води до такива резултати. Има много лица, за които това не е майчин език. Български език е така или иначе за тях труден. Имат пропуски и според мен са напълно нормални в смисъл на това, че примерно една София област е само едно място преди нас. А София област е пак няма чак толкова деца с немайчин български език. Полагаме усилия, полагат усилия колегите от други училища. Аз имам наблюдение от доста райони, защото съм на 30 години преподавател в Пазарджишка област, така че мога да кажа, че усилията и на РУО Пазарджик, и на директорите, и на всички свързани с системата на образованието са много големи, но по обективни, субективни тук там е причини, резултатите са такива каквито са. Но то между другото и за цяла България, тъй като гледах точките, не е голяма разликата между 44 и нещо в Пазарджик и 46 и нещо примерно в Стара Загора и къде бяха. Значи има си деца отличници, които ще успеят в живота и тук, и в София, и в Бургас, и в Кърджали. Това е истината. Полагаме всички усилия, борим се, както аз казвам, воюваме с невежеството, малко като война с вятърни мелници, но има условия, без които не може. И винаги съм казвал, че основата на всяка държава е образованието. Повечето зрелостници са харесали темата на есето 71%, а интерпретативното съчинение са създали 20%. Есето беше хубаво, защото децата, според мен лично, не толкова добре, но живеят в мрежата. Така че живеят в мрежата, поне това, което аз проверявах, се справиха добре. Разбира се, имаше деца поради тези причини, които изтъкнах, които въобще не са писани, ма те и да им се беше паднало Алиса в Страната на чудесата или Мечо Пух, пак нямаше да напишат нищо. Просто не са, те не могат да четат на български, според мен. Поради еди какви си причини. Така че есето беше добре, темата също, имаше много деца, които бяха писали много грамотно за Петя Добарова. Поначало е така трудно да се пише, поради ред причини, няма сега да коментираме, но се бяха справили много добре. Над 20 точки от есето маса на работа си изкарва. Спокойно. Средният резултат на зрелостниците от математическа гимназия Константин Величко в Пазаджик, където преподава българикът Цанко Бангьозов, е малко над средния за страната. Добър 4,26.